Днес започнахме вече да завършваме обектът рибарник, който изпълняваме. Вече има осветление. Както знаете, правихме диги, отгоре сложихме камък, валиран. Водата се пълни в момента. Малко по-късно ще я обработим. Това всичко ще изчезне. Направили сме и тази беседка. Това е, както ви бях казал, това е Suntent 10. Нашата конструкция. Отгоре ще има солари. Това е щампован бетон, което виждате. Тук ще има градинка и почти сме готови. Изпълнявали сме и оградата, която виждате. Отново, всяка една от тези дейности, осветление, дигане на стълбове, прокарване на вода, ток, строежи, като това е естествено преместваем обект, щампован бетон, ограда, всяка една от тези дейности ние можем да извършим и да сме ви полезни, ако вие имате нужда от нещо такова, включително и документацията на рибарника. Цялата документация ние сме я правили. Ако имате нужда от някаква такава услуга, обадете ни се. Това правим в NetSolar.